Какво ще напишем в края на 24-та година? В моя дневник, на моя живот, как съм живял? Всеки един от вас трябва да го попълни. Какво ще има там, на края на 24-та година? Добро или лошо? Сбъднати мечти или провалени надежди? Повече вяра, повече милост, състрадание? Светът е озверял. Виждате ли в какъв свят живее? Нови въпроси ни очакват, които ще зададем на себе си, на близките, на света, на Бог. Ще чакаме нови отговори. Време е за мечти и за промяна.